и така развитието и хармонията в тяхната работа също е много осезаема. Алина също има резултати като девойка, но и с ансамбъл на Беларус. Тя е една от тези гимнастички, които са преминали през и ансамбловите гарнитури и след това са се наложили като индивидуалистки. Мейтал Сумкин е подобен пример. Сега ще наблюдаваме Ланг Зилу от Китай. Amore, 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 amore. Tu che mi passi di fianco e non chiami il mio nome. Non ti avvicini ma resti nei pressi del prossimo per darmi l'idea che ci sei, che ci sei. Mi sento sterile, incomprensibile, sempre più fragile, inattendibile. Грешка на риск. Amore, salvami, stai Amore, salvami da questi inerte. Io voglio esistere. Изключителен усет има към движението и към музиката. Това момиче много е завладяваща във всяко едно свое изпълнение, много красива. Независимо от това, че много състезателки демонстрират класа, в нея има един различен талант, който наистина карат залата да притихне и да очаква нейното изпълнение, така и да се преживява емоцията, която има да предаде. Вече многократно казахме за нейното здравословно и физическо състояние. Видимо изпитва